ето докато си пътувам, да си припомним някои неща. Това видео е само за механици. Ако не си такъв, спри да гледаш сега. Ако пък си такъв, отвори си ушите. Отделям от личното си време, за да напомня някои неща, защото ние като цяло не сме лоши хора, но имаме нужда от това понякога да си напомняме някои неща. И затова е хубаво да има хора или обстоятелства, които ни ги напомнят. Защо? Защото в рутиното, в нормалното ни ежедневие, често забравяме някои неща. Първа точка. Намери си ментор. Какво означава ментор? Това е човек, който е постигнал нещата, които ти искаш да постигнеш. Без значение дали познаваш този човек, дали имаш директен достъп до него или това е човек, който четеш неговите книги, консумираш неговите лайф съдържания, слушаш подкасти, аудио съдържание и така нататък. Без значение, някакъв достъп до този човек, до неговото мислене, до неговите начини, как прави нещата, как ги случва. Много хора ме питат: Крис, аз искам да развия сервиза си, искам да правя скъпи коли, искам да работя с клиенти, които плащат за труда ми, как да го постигна, какви са тайните, които ти използваш, за да може да привличаш тези клиенти. Истината е, че трябва да си намериме ментор, човек, който вече е направил нещата, които ние искаме да направим, нещата, на които ние се кефиме, нещата, които искаме да постигнем в дълъг период от време. Втора точка. Трябва да имаме самодисциплина. Нещо, което изключително много хора пропускат, гледайки някой човек, който е успял, някой човек, на който се кефат, някой човек, който вече прави нещата, които те искат да правят, казват: е, на него му е супер лесно, виж как лесно му се получават нещата, някакси взима си телефона, включва един лайв, събира хиляди харесвания хора и така нататък. И някакси му се случват нещата. На него му е много лесно. Той прави някакви неща, които ние другите не знаем. Истината е, че повечето хора забравяме за самодисциплината, която трябва да имаме в нещата, които искаме да постигнем. Супер много хора искат да направят нещо, само че не правят малките ежедневни стъпки, които са необходими, за да има количествено натрупване, което да доведе до качествено изменение на моментната ситуация, на това, което сме в момента, на това, което искаме да постигнем и така нататък. Точка номер 3. Понякога чувам някакви хора казват: е, даде, ама то обучението е скъпо. Даде, ама Крис, аз не мога си позволя да дойда на твоите живи събития, защото всъщност те са скъпи. Крис, ама аз не мога да взема някакси обученията в дигиталната академия, защото те са на различни теми и те са скъпи. Бързам да ти припомня, че ние като хора, които искаме да постигнем нещо, рано или късно, класифицирайки нещо като скъпо, което може да ни развие, да ни обучи на различни теми, на различни умения да ни научи, да натрупаме нови знания и така нататък, класифицирайки нещо като скъпо, рано или късно ние плащаме за невежеството си, плащаме за нещата, които не сме научили
И сме казали, това беше всъщност много скъпо, няма да го взимам, аз си бия главата в стената и реално погледнато ще успея някакси, ще го направя. Всъщност има прекалено много колеги, които идват при мен за някакъв съвет или пък звънят, или пък пишат, и аз споделям винаги най-преките пътища да постигнат нещата, които искат да постигнат. Например, сменят съединител на 7 степен от DLG, омазали са се с цялата информация, която има в интернет, с всичките алтернативни инструменти, които им предлагат, и те съответно са неточни, не могат да си сметнат чайбите под съединителите, качват кутията. Сценария мисля, че е познат на всеки един, който е хващал DSG с сух съединител, качва се кутията, почват се едни грешки, почва се това да не може да се направят basic settings и така нататък. Реален разговор с колега идва при няколко месеца и казва: Крис, всъщност можеш да ми услужи с един инструмент за 7 степен от DSG. И аз му казвам, да, нали, ще услужа с този инструмент, ти какво правиш всъщност? И той казва, взех един инструмент, който е китайски, обаче пети път свалям кутията вече, не мога да сметнем шайбите и така нататък. Добре, де, ти правил ли си такова нещо? Знаеш ли за какво става въпрос? Не, ама събрах информация от нета и всъщност го направих. И тогава му казваме, даде, ама ти всъщност все още не си го направил, защото пети път сваляш кутията. И тогава му давам не инструмента, а му давам линк към курса, който сме събрали в целия си опит, в цялото си време, премеждия, неща, тестове, неуспехи и така нататък. Събрали сме един курс за работа с 7 степеното DSG. Кое, как, защо, какво. Човека казва, Крис, да, ама той е прекалено скъп този курс. Той е цели 169 лева. Общо взето, когато имаме такова мислене, много, много, много скоро след това си плащаме за невежеството и за това, че не сме инвестирали в нашите знания, които да превърнем в наши умения, и тези умения след това да се връщат под формата на клиенти, които са готови да остават по-големи бюджети в нашия сервис, клиенти с по-хубави автомобили, клиенти, които са готови да плащат за нашата експертиза, нещо, което е много, много ценно да притежаваме. Защо? Защото всичко в този свят може да ни бъде отнето. Стават всякакви обстоятелства, ето става една, например, война, трябва да оставим абсолютно всичко, което имаме, апартаменти, бизнеси, ресурси и така нататък, и трябва да се преместим в друга държава. Взимаме каквото можем и набързо тръгваме. Както се получи наскоро с доста хора. Само че никой на този свят не може да ни отнеме нашата експертиза. Експертизата, с която работим, с която сме постигнали ноу-хауа, експертизата, с която изхранваме себе си, семейството, близките, хората, които обичаме, и без значение къде отиваме, дори на края на света, ако нашата експертиза носи достатъчно голяма стойност, никога, това ви го гарантирам и ви го обещавам, много малко неща мога да обещавам всъщност, но това ви го обещавам, ако вашата експертиза носи достатъчно стойност за някаква група хора, никога няма да се притеснявате за това дали ще имате работа, дали ще имате достатъчно средства, за да може да направите нещата, които искате.
това няма да е ваш проблем. Без значение дали сте във вашата държава, дали сте отишли в друга държава и така нататък. Винаги, винаги хората с голяма експертиза по различни теми в областта си изпъкват от другите и някак си така си проправят път и биват забелязани от хората, които имат нужда от конкретната експертиза. Дали ще продаваме нашата експертиза на много клиенти, като собственик на сервиз, като механик работещ в сервиз и така нататък, или ще продаваме нашата експертиза само на един единствен човек, например, нашия работодател, нашия шеф, собственика на сервиза и така нататък, е без значение. Просто експертизата трябва да е достатъчно стойностна, за да има отсреща група хора или един човек, който да иска да я получи. Така че вашето единствено нещо, което вашата единствена задача по-скоро е едно единствено нещо. Целият ресурс, който вие се опитвате да придобиете с това аз ще съм самоук, ще се науча на това да правя скоростни кутии, ще се науча на това да правя двигатели, ще се науча на това да правя електроника, да кодирам, да работя с диагностика и така нататък. Това е ноу-хау, който вече е измислен. Тоест, всичко, което се опитвате да измислите, някой някъде вече го е измислил, някой Крис го е направил на видеоуроци, на курсове, на неща. Искам да ви споделя нещо от кухнята. Нещо, което дори не може да си представите като хора, които по принцип използвате само ноу-хау, а не го създавате, защото истината е, че създателите на ноу-хау са изключително, изключително малко хора в света. На качествен ноу-хау си говорим, който в стъпка 1 правиш това, в стъпка 2 правиш това, в стъпка 3 правиш това и на стъпка 5 нещата се получават. Тоест не си имал трудности, всичко е било адекватно, човека е успял да предаде опита едно към едно и ти си успял да свършиш работата по най-бързия, лесен начин и така нататък. Искам да ви издам как всъщност се прави едно видео обучение и какъв ресурс отнема и каква изобщо е причината Крис и екипа на Das Auto да са единствените, които правят платформа за механици в цяла Европа. Защо това нещо се случва? Защо гигант като Google прави ресърч? Знаем, че това е най-голямата търсачка. Защо гигантът прави ресърч в търсачката и вижда, че има много търсене, но няма предлагане? Защо реално погледнато този гигант се конектва към тази идея? Защо застава зад нея? Отговорът е, че създаването на ноу-хау е изключително трудна задача. На ежедневна база в сервиза при нас, в Das Auto, се снимат много наброй на различни теми видео обучения. Някои от тях са за широката аудитория, някои от тях са за вътрешни обучения, но едно заснемане отнема ресурса на поне двама човека. Единия, който извършва конкретния ремонт, и единия, който е технически грамотен, т.е. втори механик, и знае предварително всяка една стъпка на другия човек. Знае как се случват нещата, какво ще направи, какви са работите, да му напомни да са двамата в нещото, за да може
реално погледнато обучението да стане толкова качествено като ноу-хау, който се предава, че да може да е мислено две глави, за да може една глава, която го прави след това. Сори, ама съм в тунел и е малко тъмно. Си пуснем кружката. Едисон измислил е осветлението. Нещо, което не е нужно да познаваме Едисон, но може да го ползваме като наш ментор, ако се интересуваме от електричество. Това, което казвах, е, че поне две глави мислят ноу-хау, за да може след това една глава, когато го гледа, когато го прави, да е изключително лесно, изпестявайки време, това нещо да се вземе, да се консумира и буквално правейки това, не отклонявайки се, да стигнеш до най-добрия резултат. Истината е, че ако една процедура отнема, например, смяна на сенител отнема един ден на Astronic, правейки обучението може да отнеме и 3 дни, може да отнеме и 4 дни. Защо? Защото има много специфика, много забавяне, много детайли, които трябва да се покажат, много неща, които по принцип, ако правим всичко рутинно, без да снимаме, е много елементарно. Просто ти си работиш машинално по ноу-хау, който ти е в главата и не се замисляш тук какво трябва да покажа там, какво трябва да покажа и така нататък. И директно само показваш. Но когато снимаш, нещата са много по-различни. Така че сами виждате колко много ресурси, време и съответно отнема на поне двама механика, които могат да вършат много работа и съответно да дават много стойност, която да се заплаща под една или друга форма от клиентите. Ние отделяме това време, за да може да направим ноу-хава, с който работиме на ежедневна база, да работи и за теб. За теб механика, който иска да постигне малко повече, отколкото са постигнали всички други в бранша. 13 000 активни сервиза по статистика в страната, само 3%, само 3% от тях използват платформата. И после има хора, които казват: е, Крис, ние не можем да постигнем резултати. Ние някакси буксуваме на едно място. Еми, припомням, ако сега класифицираме някакъв материал, който може да ни направи по-добри, да развие някакви умения в нас, да придобием нови знания, които да превърнем в наша експертиза, го класифицираме като скъп, като нещо, което нямаме време за него. Кога сега, Крис, аз ще седна да гледам видеообучения, кога, какво ще направя и как ще го направя? Няма как. Аз колко съм зет, не мога да отделя никакво време. По цял ден работа, и събота, и неделя, и вечерите, изобщо такова време нямам. Ако си този човек, ако си разкажеш тази история, не се учудвай, че се намираш на място, което се намираш, не се очудвай, че не растеш, не се очудвай, че са минали 20 години и ти си все още на същото място, на което се намирал и преди 20 години. Много често си говорих с хората, които взимаха от нашите учебници: Крис, кога имам време да чета, какво да правя, аз никога не съм чел през живота си, сега ще чета учебници. Истината е, че фидбекът, който се връщаше обратно, е, че хората намират време. Вечерно време, събота и неделя, през празничните дни и така нататък, четяха. Това развиваше тяхни умения,
знания и съответно експертизата, която притежават. Проблема на учебниците е един единствен. Информацията вътре е само една, т.е. тя не може да се апдейтва. Така че следващото ниво е дигиталната академия, където винаги получавате актуалната информация. Т.е. сега правим един курс на конкретна тема и в процеса на работа апдейтва се нещо. Знаеме, производителя апдейтва различни части, методи на ремонт и така нататък. Апдейтва се нещо и този апдейт веднага се отразява в обучението, за да може ти като механик, който има достъп до курса, т.е. купил си е курс, инвестирал е. Тук много хора питат: Крис, като си купа веднъж курс, аджаба, за колко време е този курс, кога изтича? Курсовете сме ги направили, така че купувайки го веднъж, да имаш винаги достъп до него, без този достъп да изтича, без да трябва да плащаш за допълнителен апдейт и така нататък. Тоест имаш цялата информация. От теб зависи едно единствено нещо. Да сядаш и да учиш, да се подготвиш, когато имаш нужда от конкретната тема. Тоест знаеш, че утре имаш, например, смяна на следител на 7 степен от DSG, влизаш в линка по-горе, взима си курс, ако не си го взел, и се подготвяш на тема 7 степен от DSG. А не утре идва DSG-то, ти почваш те първа да четеш в интернет, да гледаш, да събираш информация. Както добре знаем, информацията в интернет е от много източници, тя не е синтезирана, ти почваш да синтезираш дали това е качествена информация, дали е плява, дали ей сега ще го пробвам, ще изгуба време и така нататък. Тук идва точка номер 4. Точка номер 4 гласи и напомня едно единствено нещо. Нещата, които правим сега и решенията, които взимаме или не взимаме към текущия момент, имат отражение най-малкото в следващия месец, в който нашия сервис работи. Без значение дали ние сме собственика или ние сме механика в отбора, без значение кой сме. Нашите действия, нашите решения имат отражение в най-малко следващия календарен месец, след това в следващите 6 месеца и след това в следващата година. Когато ние вземеме решението да не купиме конкретно обучение, защото то е много скъпо, ще ни помогне, да, но е много скъпо, 169 лева, например, и ние не искаме да даваме тези пари, защото е много скъпо за информация, която имаме 24/7, 365 дена в годината достъп до нея и апдейти и така нататък, ние казваме, това е много скъпо и взимаме решение да не го купуваме. Трябва да знаеме, че решението, което взимаме, да почнем да робиме в интернет, да синтезираме някаква информация, която така или иначе не е синтезирана, почваме да четеме форуми, някой тук е казал нещо, някой там казал нещо, в YouTube някой снимал нещо, от тук ще видим, от там ще видим, си събереме пъзела. Накрая като дръпнем чертата, ще сме изгубили 3-4-5 дена в това нещо. Един съединител, който сменя за половин ден и се качва кутията за още половин ден, ние ще сме го сменяли 5 дена. В месеца се събират още примерно 2-3-4 такива неща. Накрая на месеца ние като собственик, например, на сервиза, или пък ние като механик, сядаме и теглиме чертата. И очакваме да видим някакъв резултат, в който, например,
сме спечелили някакви пари и касата се напълнила. Обаче резултата не ни харесва. Казваме си, другия месец е по-добре. Само че това, което се случва е, че много често събитията се преповтарят. Тоест, ние когато имаме един модел на това да отлагаме взимането на качествени обучителни материали, които ще ни спестят време, ще ни дадат директно ноу-хава, синтезиран, точка по точка, кое, как, защо, какво, ние преповтаряме моделите и в следващия месец, и в следващите 6 месеца, и в следващата година, и накрая, като теглиме чертата, резултатите, които сме постигнали, е нещото, което не ни харесва, защото тези резултати са на базата на грешните модели, които така или иначе ние преповтаряме непрекъснато. И това не важи само за работната сфера, това важи и за личен план, това важи и за връзки с хората, комуникация и така нататък. Ние постоянно преповтаряме едни или други модели, без значение дали са правилни, грешни, дали ни помагат или ни пречат. Ние просто си ги преповтаряме. Така че, най-вероятно, ако резултатите не ти харесват, трябва да промениш нещо по моделите, които преповтаряш, така или иначе. Точка номер 4 е напомняне да променяш моделите, защото действията, които правиш в момента, всъщност са нещата, които определят резултатите и последствията в следващия месец, в следващите 6 месеца, в следващата година и така нататък. И просто ако искаш различни резултати, трябва да смениш модела. Няма как да стане по друг начин, няма кой да дойде и да ти оправи резултатите. Така че ако искаш касата да е пълна, първо трябва да напълниш себе си с съзнания, с умения, да подобриш твоята експертиза, да намериш хора, които вече са го постигнали, хора, които знаят как да го направят, хора, които вече го правят, да ги направиш твои ментори под една или друга форма, без значение дали ще е с менторски срещи, дали ще е с гледане на тяхни обучения, консумиране на тяхни материали. Хубавото нещо е, че хората в света, които по някаква линия са успяли, по някаква линия правят нещата, на които ти се възхищаваш и искаш да правиш, те намират, колкото и да им е ценно времето, те намират време, за да могат да споделят. Защо? Защото една от ценностите, които имат, е сподели. Както добре знаеш, ако погледнем в миналото, единствения начин новите поколения да взимат информацията, която старите поколения вече имат, с която живеят, с която правят нещата, с която си правят живота по-лесен, е било старите поколения, хората, които са по-мъдри, хората, които имат някакви умения на различни теми, е просто да се поделят. Така че, общо взето, взимай от хората, които искаш, от които нали, ги усещаш близко до тебе, защото колкото и да е успешен един човек, ако не ти резонира с твоите ценности, с това, което искаш да постигнеш, няма как да взимаш нищо от него. Обаче, ако представи си всъщност, че това е едно радио. Има много гласове в света на много хора, които са постигнали вече нещата, които ти искаш да постигнеш. Ти си човека, който
е на копчето на това радио и настройва станциите. Знаеме добре какво се случва, когато търсим някаква станция. Чуваме за една-две секунди какво има по станцията, къде ни харесва, натискаме отново копчето, докато стигнем до нещо, което звучи добре, което харесваме. Така че стигни до тази станция, до този човек, който резонира правилно с теб, с твоите ценности, с нещата, които изповядваш. И просто взимай с пълни шепи и не забравяй да имаш самодисциплина. Надявам се, че това е кратко видео или не е толкова кратко видео, както някакви хора казват: Крис, ти правиш лайфове по 36 минути и им казваш, че видеята са кратки. Никак не са кратки и аз ще хейтна за това нещо. Това не е толкова кратко видео, ако ти е било полезно, сподели го, нека стигне до повече собственици на сервизи, до повече механици, до повече хора, които искат да са по-продуктивни, но не знаят как да го направят. Ако ти искаш още сега да подобриш нещо в себе си, чекни линка по-горе. Виж какви са курсовете, които правим. Истината е, че това е бавен процес и във времето се натрупва съдържание. Но виж какво сме натрупали до момента. Ако нещо ти е ценно, ако искаш да работиш с автомобилите от Volkswagen Group, вземи някой курс, действай, виж как е, виж дали е твоето. Бъди човека, който най-много се развива от всички в твоето обкръжение и дигай останалите. Това е нещо, което е твоя лична мисия и колкото повече дигаш останалите, толкова повече ще расте твоята експертиза и толкова повече клиенти ще се закачат за нея. Така че сподели, дърпай колегите нагоре, припомняй си няколкото точки в това видео и се надявам, че ще имаш много хубав и много усмихнат ден.